Здравейте, прекрасни! Много се радвам, че сме заедно в днешния епизод на рубриката Хаштаг на чаша кафе, защото в него ще обсъдим една много важна тема, която може да има изключително неприятни последици. Така че реших да направя цял епизод, въпреки че съм засягала темата и в книгите си. Но все пак виждам много такива случаи, така че реших да направя и това видео. Преди да продължа нататък, само ще ви напомня, че ако се абонирате за канала чрез бутона Subscribe и натиснете камбанката, ще получавате известие за всяко ново видео, което кача в канала и няма да пропуснете нищо. Връщам се обратно на темата. Днес ще си говорим за ултиматумите, които поставяме в отношенията си. Ултиматума е директна заплаха. То вече не е предупреждение и не е опит за разговор, а си е директна заплаха, която отправяме към нашия партньор с цел или той да направи нещо, или ние ще направим нещо драстично. В повечето случаи използваме ултиматума за раздяла директно. Ще ви дам един конкретен пример с случай, за който разбрах наскоро и смятам, че ще ви даде абсолютна яснота какви могат да бъдат последиците от използването на ултиматум и кога това е необходимо и кога не. Една дама, която е във връзка с партньора си от 3-4 години, съответно иска задълбочаване на техните отношения, но човекът изобщо не е на тази вълна. Той иска да излиза с колегите и приятелите си, да ходят по барове, да пиват биричка и в общи линии да го карат лежерно. Именно за това тя е събрала племенния съвет от приятелките си и заедно те са подкрепили решението ѝ да се раздели с него. Съответно, тя отишла и му е казала: или искам нещата да станат по-сериозни, съответно да вървим към семейство и дете, или да се разделим. И той е казал: окей, нека се разделим. Шок. Но това е нещо абсолютно нормално. Имайте предвид, че когато кажете нещо подобно на мъжа, той няма как да усети вашата липса константно. Той няма да седне и да започне да си представя какъв би бил живота му без вас. Съответно, отговора окей е абсолютно нормален и не трябва да ви шокира. Другото нещо, което е, обаче, тя не е била готова наистина да стои зад заплахата си. Тоест, тя е блафирала. Тя наистина не е искала да се раздели с него, а да го сплаши, за да може връзката им да стане по-сериозна. И съответно, вместо да прекрати отношенията си с него, те са продължили да поддържат такива, като едва ли не са останали гаджета, ама по документи са разделени. И какво се получава в тази ситуация? Тя е идеална за него. Той не е обвързан, т.е. не е нужно да се съобразява с нея и може да си излиза с приятелите и колегите си още повече. 2. Има бенефитите на връзката. Те не са заедно официално, ама са си заедно. Т.е. тя прави с него почти същите неща, както преди, освен да живеят заедно, но всъщност се водят разделени, така че той е в най-печелившата ситуация и съответно не иска да се съберат. 2. Тя е в изключително лоша ситуация, защото не е постигнала нищо от това, което иска. Първо, не го е накарала връзката им да стане по-сериозна и да предприеме такива действия към нея. 2. Останала е необвързана, т.е. в момента преживява раздяла, която всъщност не е искала и е доста потърпевша страна. Затова повдигам тази тема, защото виждате как ултиматумите могат да ни поставят в една ситуация, която никак не е приятна за нас и дето се казва да се набутаме. Когато отправите ултиматум и особено когато той е свързан с раздяла, трябва да застанете твърдо зад заплахата си. Тоест, ако човек каже: окей, нека се разделим, направете го като истинска раздяла и трябва да стоите твърдо за това и ако той не изпълни това, което искате, просто наистина да се разделите. Не трябва да го хвърляте като блъфове, защото това няма да ви помогне. Напротив, той вижда, че всъщност вие просто блафирате, нямате предвид истинска раздяла и по този начин той започва да контролира ситуацията и да не ви приема на сериозно това, което му казвате и това, което искате от него. Пак казвам, тук е като игра на покер. All in. Щом отправяте ултиматум за раздяла, трябва да сте готови да я осъществите. Ако човека откаже да направи това, което вие искате, означава, че наистина се разделяте с него, прекратявате всякакъв контакт и отношенията ви приключват. Ако
той наистина осъзнае, че вие сте човека за него и е склонен да преосмисли това, което вие искате от него, нещата са различни. Но ако не, значи нещата приключват. Моят съвет е да не използвате ултиматуми в отношенията си, особено ако искате те да се задълбочат, а не обратното. Седнете, поговорете с човека, вижте какви са неговите нагласи, обяснете му как се чувствате и изчистете това, което двамата виждате като бъдеще за вашите отношения. Ако то крайно се различава, трябва да вземете решение на база на това. Надявам се, че това видео и съветите в него ще ви помогнат в момент, в който сте на ръба, дали да отправите ултиматум или да проведете разговор и ще ви накара да се замислите и да вземете абсолютно осъзнато решение, което няма да ви навреди. А сега ви пожелавам прекрасен и много усмихнат ден!